Еми никъде няма да ходя. Митко! Митко, сядай долу! Няню. Оплаши ма! Не заплаши ги. Камерата напред с главата щях да бъда. Чакай, сега ще завъртя. Много си силен, бе! Много си силен. Само да не шукаш лодката. После трябва ли да я плащаме, ако не може да я върнем на цяла парчета? Да не излезем сега до Панама Сити някъде. Беби, как се ударих и тук ще ми стане, си не гледай. Ами... Нещо ми влезе пред. Бейби, не знам какво ти влиза, обаче виж къде ме забиваш мене. От тази страна тя ще тръгне само от... Внимай, че там едно голямо дърво има и позаседнахме малко на него. Ай! No more? Какво било? Няма повече. No way! Come here for a break, guys, and we're going back. Само защо си да чакате? Не бе, лодките отгоре, бе. Пазете се, пазете се, пазете се. Аз сега ще ви помогна да се обърнете даже. Защо не можем нататък, бе? Защото има много дървета. Има лош какво? Има много дървета и Да, това аз виж как се засидал сега, как ще ме изправи. Ми хвърляме ги, бе, хващаме ги над главите. Дръж се, ще ме изправим. Не, те се успоредно ще се плъзнат. Але, до тук ли сме? Тук сме. Няма, тук се вече много. Да го връщаме? Да, бе, така комодилно да се обърне, в смисъл... трябваше на друга страна. Така да го избутам назад. Знаеш какво? Аз ще бутна тебе напред и так. А ние ще ги бутнем. Аз ще засина напред и аз ще се обърна след тебе. На коя страна искате да учерете? Беби, може да ги бутнеш малко? Да, ма на къде? Ще бе бутна и така. Да се завъртят. Червената лодка, червените панелки, червените бански. Ау. Каква панелка имаш обаче ти? Панелката. Също на такива гори. Индиана Джонс. Чакайте! Бе, къде да ги бутнете? Те са... Чакай сега, шиката бъсне отпред в носа на лодката. Ма... Ей, сега ще ги изправим. Беби, развърни да те бити малко. Защо да го мърдам? Защото заседна. Go team, go! Go team, go! Go! Go where, бе, дечо? Go to the treasure! I can smell it! Captain Jack Sparrow! Айде вземи гриба от тях. Няма. Голямо се няни. Аз съм тук да снимам. Добре, айде.
Аз съм тук да снимам. Тук сме на земята сме. Ами никакво участие не сме. Чакай ме, ние сега дойдохме. Аз помагам, бе, виж какво правя. Окей. Благодаря. Go, team, go! Go, team, go! Чакай да я фана. Няма проблем, аз се наместя, нямам. Оба. Да ти помогна ли, бейби? Добре. В южните Карпати едно дърво се хвати, бати как се хвати дърво. Пирати го видели, братно го отдекли. Не, може да заклещи. И кораб си... Направо ги забих. Аз ги дърпа. Давай ги номера ти плувай. Ти бутай нищо. Ти плувай, аз ги дърпам. Аз Давай тя се... се наместиш. Къде е другото? Няма. Аз Нема бизнес, нема пари. Не мога да те хвана и аз от вас. Айде, чао. Май, че отиваме в другата посока. Има кол там, те трябва да си от друга страна ми так. Ти просто бял на ъгъла на кола и да се вкарва в. Окей, ти помогна ли?